днешният Международен ден на жената, освен повод за поднасяне на цветя, е и символ на борбата за равнопоставеност на половете по целия свят. Той е подходящ повод да обърне внимание на една друга дискриминация на женския спрямо мъжкия род в българския език. Все по-често се употребява колега за жена, а колежка се приема за грешка. Кой забрани женския род на колега, издирва Мария Чернева. Как е правилно, колега или колежки? Колега. То няма колежка по принцип. Кой ви е учил така? Ами в Софийския университет съм учила. И понеже в речника със сигурност стои думичката колежка, затова сега съм в Софийския университет, за да потърся къде се изгуби женския род. Специално в Софийския университет на по-опитните колеги от дълги години на обращението да е и за жени, и за мъже колега. Вярвам, че в основата седат мъже. Ами там е работа, че в наши дни, в основата се стоят мъже, защото те са били повече тогава, разбира се, в Софийския университет. Никой обаче тук от академиците, разбира се, не отрича женски род на колега. По принцип и по граматиките се препоръчва там, където е възможно да се употреби женския род, т.е. има такава дума, тя съществува, да се използва. Последите сме на най-голямата мистерия в български език. Кой забрани женския род на думичката колега? В нов български също отричат да са те. Няма нито една граматика, нито един справочник, в който да се твърди подобно нещо. Никога не е било грешка, т.е. колежка беше преосмислено, колежки са тия в счетоводството, например, или деловодителките, колежки... Интелектуалките са колеги. Интелектуалките са колеги. Моята колега за много хора звучи наистина много претенциозно, много маниерно. По този начин, като че ли много хора искат да се покажат наистина колко интелигентни са, аз обикновено предпочитам именно формата колежка. И щом като в БАН и Софийския университет, където най-често благославят езиковите норми, казват колежка. Ами това е. Мисля, че реабилитирахме женския род на думичката колега. Честито, колежки. Винаги ще има някой да се подиграва с деня на колежката. Но въпросът е принципен. Както и с употребата на министър и министърка, президент и президентка. Но това в друг репортаж.